Здравейте, казвам се Руслан Русев, съм помощник треньор на националния отбор до 16 години момичета. Много се радваме за прекрасните условия, които вашия град Чепеларе ни предложи. Залата на спортното училище, както и новооткритата площадка, мултифункционална, за тенис на корт, за футбол на малки врати, за баскетбол. Благодарим за гостоприемството, надяваме се, че отново ще се видим.